Всяка година община Смолян отделя средства за подмяната на счупени съоръжения по детските площадки. Някои от авторите на вандалските прояви вече са установени. На детската площадка в стария център има камери за видеонаблюдение и от общината са убедени, че вандалите ще бъдат намерени. Апелирам към всички млади хора, пък и не само млади, всички, които извършват такива прояви, да впрегнат енергията си в спорт. Продължаваме да развиваме спортните площадки. Наистина, чупенето и вандалските прояви бъркат в джоба на всеки един от нас, включително и на техните. Така че вместо да развием допълнително града и да направим нови площадки, ние трябва да плащаме за ремонт на стари, да възстановяваме. Заместник кметът не се ангажира с конкретна стойност за възстановяване на съоръженията. Някъде се правят по-сериозни ремонти, но обикновено практиката показва, че ако, да кажем, някой искал да открадне нещо или да вземе, то до 5 до 10 пъти после ремонта. Но със сигурност са десетки хиляди левове. Така че проблема е сериозен. Общината продължава да разширява видеонаблюдението, което според Захариев до голяма степен ще реши проблема.